10 септември, вторият ден на Велико народно недоволство, както протестиращите обявиха своята проява, която планират в следващите часове. Използваме минутите до 7:30, за да обсъдим икономическите предпоставки за недоволство. Работодатели искат замразяване на минималната работна заплата и тя да не бъде увеличавана с планираните 40 лева от 2021 година. Разбира се, аргументът основният е икономическата криза, която вещаят експерти заради последствията от COVID-пандемията, която затвори цял свят за няколко месеца. Към момента няма единно решение на работодателските организации. Ще се стигне ли до такова и какви биха били последствията? Може ли да родят ново недоволство, евентуално ако заплатата остане и до година на нивата от 610 лева? Това ще коментираме заедно с Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара и Любомир Костов, икономист от КНСБ. Добро утро, господа. Добре дошли при нас. Добре заварили. Господин Бранков, бързам да попитам, вие подкрепяте ли искането за замразяване на минималната работна заплата на Асоциацията на индустриалния капитал? Необходимо ли е заплатата и следващата година да остане на нивата от сега, 610 лева, за да може бизнесът да се справи с икономическите последствия? Позиция по този въпрос ние имаме. Тя е изработена в хода на преговорите с синдикатите по изработването на механизъм за минималната работна заплата. Те още не са приключили. Предстои консултиране с браншовите организации, вземане на тяхното мнение, евентуално подписване на това споразумение и влизане в този механизъм за определяне на заплата на национално ниво и по браншове. За съжаление, бяхме изненадани от това намерение, макар че изненадата може би не е на... От кое намерение? На Асоциацията на индустриалния капитал? Не, да оставим Асоциацията на индустриалния капитал. В момента говоря за позицията на Стопанска камара. Това обещание е дадено предизборно, с един график по години. Как да заплата да бъде 650 от 2020. Но тогава имаме поне два нови момента. Те са много, разбира се, но два са важни. Това, че влязахме в кризата, производителността на труда последното, второто тримесечие по-скоро, което приключи, имаме спад на производителността на труда с 6%. Нещо по-важно. Ратифицирахме преди година и половина-две, ако не бъркам, конвенция 131 за минималната работна заплата. Там ясно са определени критериите, по които тя трябва да определи и които правителството е задължено да спазва. Там говорим за отчитане на перспективата за заетостта, отчитане на производителността на труда. Ние не виждаме никакви конкретни числа за това намерение правителствено. Нямаме още средносрочна бюджетна прогноза, нямаме такава април месец, нямаме сега актуализирана. Никакви разчети. Всичко това става по един традиционен метод при липса на всякаква прозрачност. Господин Костов? На първо място ще започна с това, че това нещо залегнало в програмата на правителството не миналата година, а още в началото на мандата. И беше ясно още преди 3 години, че от 1 януари ще бъде 650 лева минималната заплата. В този смисъл бизнесът е имал 3 години да се подготви за това нещо, за ръста на тези 40 лева. Относно кризата, относно икономическите фактори, да, съгласен съм, второ 3 месеца, че производителността на труда намалява, но на годишна база ще нараства. Ние знаем с господин Бранков особеностите на методологичните особености на изчислението на производителността на труда в България, така наречени показатели брутна добавена стойност на един заед. Ако погледнете на изработен брутен вътрешен продукт на един човек от час, нараства и първо и второ три месечи. Така че това е една тенденция. Когато заетостта намалява, обикновено производителността на труда на годишна база нараства. В момента заетостта намалява не защото ще вдигаме минималната работна заплата, а заради други странични фактори, включително и рецесията, в която се намираме. И връзката е между минималната заплата и заетостта, не безработицата в икономиката. И тази връзка през последните 5 до 10 години много емпирични изследвания отхвърлят. Включително и България, тя не е валидна. Така че твърдението, че като вдигнем минималната работна заплата, ще намалеем заетостта или ще спомогнем хора да останат без работа, не е вярно, защото не работи не само в България, но и в много други държави. И аз не мога да разбера в момент, в който Европейския съюз говори за изготвяне на общ механизъм за определяне на минималната работна заплата. Ние говорим за замразяване на нашата. Българският бизнес е с най-ниските данъци, българският бизнес плаща най-ниските заплати и минимални и средни. В същото време българският бизнес казва, че ще фалира, ако вдигне с 40 лева минималната работна заплата. Ами бизнесът в Франция и в Германия плаща много по-високи данъци и много по-високи заплати. Господин Бранков, как отговаряте вие на тези аргументи? Бизнесът в Германия и Франция са с много по-висока производителност от българския. Да не говорим за националния и историческия контекст на част от тези държави и какви територии са владяли назад в столетията и какво това води като зрялост на икономика и така нататък. Преди всичко, обещанията, които бяха давани, ако бяха изпълнявани, ние 2013 година трябваше да имаме средноевропейски доходи. Малко хора си спомнят назад на времето, но обичат да се връщат, но
не всички обещания могат да се изпълняват. Или не трябва, не всички трябва да се изпълняват. Не отхвърлям социалния момент, ниското ниво на доходи. Но нека правителство да помисли по темата как ще покрие 650 лева минимална заплата в общинските болници. Една санитарка с 20-25 годишен трудов стаж, нейното заплащане средно ще бъде значително по-високо от тези 650 лева, но общинските болници не са в състояние, поне голямата част от тях, при сегашната здравна система. Това е тема на един друг разговор. Дали трябва да бъде такава заплатата? Не знам защо смятате, че това е тема за друг разговор. Има предвид по отношение на здравеопазването в COVID-кризата. Дали действително тези лица трябва да взимат толкова? И без COVID и с COVID общинското здравеопазване е в колапс. И то поради водената години наред политика в здравеопазването. Първи път. Втори път. Как ще бъде плащана тази минимална заплата в селски магазин за хранителни стоки, където да речем в едно село живеят 40-50 души? Всичко това са фактори и не става дума само за популизъм и само за пиар акции, а става дума за едни разчети, които да водят до баланс на интересите на труда и капитала. Вижте, в условията на рецесия, нормалното действие на всяка едно правителство е да подпомага както работещите, така и бизнеса. Аз съм съгласен тук с господин Бранков, че ако бизнесът не може да си позволи това увеличение, държавата е длъжна през субсидии, през някакви безвъзмездни средства да осигури някаква помощ, за да може бизнеса да гарантира това нещо. Тъй като политиката по доходите е важно нещо, ние дълги години я пренебрегвахме. Аз не съм съгласен за поредната криза, която идва, основната тежест отново да бъде прехвърлена върху труда и да първото нещо, което се сетим, да бъде замразяване на минималната работна заплата. Защото всеки път, като се случи нещо, ако се върнете назад 10 години, някой от работодателските организации излиза и казва да замразим минималната работна заплата. Това е станало някакси като нарицателно вече, за да преодолеем кризата. Вие готови ли сте да ви кажат и работниците, и от страна на държавата? Ами ние ви помагахме по време на кризата с различни мерки, 60 на 40, 80 на 20. Няма ли спестени ресурси, за да може да се постигне това увеличение? Готов ли сте за такъв аргумент? Не съм готов, тъй като помощта, ако тя се отчете как и по какъв начин стига до работодателите, нямам време в момента за този анализ. Но искам да кажа нещо, което господин Костов преди малко засегна като тема. Проучване на Европейската комисия и те многократни такива показват връзка на заетостта и минималната работна заплата при ниско квалифицираните работници, при жени майки, при студенти, млади хора и така нататък, при уязвимите групи на пазара на труда. Така че това не са химери. Отделно конвенция 131 е направила връзката между минималната заплата и заетостта. И само ще припомня предишната криза 2008-2009-2010 година в България. България тогава заплатите растяха, мисля, че не бъркам, дори с по-висок темп от тези в Румъния. Т.е. на първо място бяхме по ръст на заплати в Европейския съюз. Загубихме 400 000 работни места тогава. На този етап сме само с 100 000, но тази връзка не бива да бъде пренебрегнана. По процентен ръст ние винаги ще сме първи или ще сме сред топ-5, ако мога така да се изреда, тъй като базата е много ниска. Знаете, че 600 лева, 50 лева да вдигнем, става въпрос за между 8 и 10%. 2% на 3000 евро в Германия или във Франция е много повече като абсолютна стойност. Тук говорим за реална конвергенция. И също време ние не оставаме ли страната, която е с най-ниска оставаме, минимална работна заплата? Да кажа, ние говорим за производителност и необходимост от реална конвергенция. Всъщност това, което правим, ние губим реална покупателна способност заради фазата на бизнес цикла, която се смени тази година вече, и се намираме в състояние на дивергенция. Затова казвам, че ако бизнесът не е способен с подкрепата на държавата да осигури адекватна политика по доходите до година, а не да казва, че COVID-19 е виновен, тъй като след медицинската се намираме в икономическа криза. Обаче сега ще дойде социално-икономическата криза. Неравенствата. Знаете, че коефициента на Джини, като излезе, още не беше криза. COVID-19 не беше започнал и бяхме над 40. Сравняваме се с Алжир и Марокко, страни от Северна Африка. Представям си до година, март месец, като излезе, за какво става въпрос. Вижте, дори без COVID-19 ние имаме толкова нереформирани сфери, и такова отдръпване на държавата от това да създаде ясна бизнес среда, да се откажем от административния рекет в крайна сметка. Така че дори без COVID-19 ние щяхме да сме в тези условия. Само едно число. 2500 лева месечно е добавената стойност, която произвежда един зет в България. 2500 лева. Вътре са печалба, работна заплата, амортизации, средства за инвестиции. Така че няма как да се разпростираме извън тази черга. Добре, тези 40 лева, ако се спестят по отношение... Да променим структурата на тези амортизации, печалба, как работна ги променим? Заплата. Да променим, да не инвестираме. Ние не инвестираме. Ние сме с едно от най-низките инвестиционни нива и активност в брутния вътрешен продукт в Европа. Okay.
И това е функция на бизнес средата, не просто на лошия български бизнес. От 30 години твърди, че е прохождаш в България. За 30 години много държави и по няколко икономически чуда минаха. Да, при друга бизнес среда, при друга структура на управление, при друго качество на институции, при съгласен, друга съдебна съгласен, система. Държавата също трябва да осигурява конкурентоспособност. Вижте, бизнесът е само едно от трите важни неща в това да генерираме брутен продукт, доходи и така нататък. Другото е държавата и синдикатите. Така че всеки има какво да прави в собствената си. Добре, казват, че идват тежки времена, казват и вещаят икономическа криза, и вие не сте оптимисти и в бизнеса, и при служителите. Какво да се направи? Навлизаме сега в такава процедура, в която ще се изготвя бюджет в евентуално кризисен период, ако се сбъднат прогнозите. Как да се промени всичко? На първо място трябва да се актуализира настоящия бюджет. Говоря за държавата, обществено осигуряване, здравната каса, републиканския бюджет. Тъй като ние в момента се движим в ситуация май месец, бившия финансов министър, 3% спад на брутния вътрешен продукт. Ние още тогава казахме, че това е доста позитивно очакване и виждате, че няма как да се сбъдне. Трябва да актуализираме числата. Господин Бранков е прав, че няма средносрочен бюджет на прогноз. Трябва макрорамката, защото бизнеса за него е много важно да има предвидимост, да знае какво очаква държавата се случи с макрорамката в следващите 3-4-3 месеца. Ние няма такова нещо. И аз ще се много чуда, ако изкарат актуализацията на бюджета заедно с бюджет 2021. Ако ни накарат заедно да гледаме двете неща, ще настане пълен хаос. За съжаление, не знам защо се бави при тази тежка и динамична политическа ситуация. Може би заради рукавата в финансовото министерство, не знам. Имаме ръст на обезщетението за безработица, знаете, имаме безвъзмездни средства за пенсионерите, имаме удължаване на мярката 60-40. Всичко това, за да се разплатят тези пари, трябва да се актуализират бюджета. Това е първото и най-необходимо нещо, което трябва да се направи. След това трябва да се мисли за до година. Господин Бранков, какви са очакванията? 60-40 не бих спорил, разбира се, с казаното, но 60-40 осигурена с 1 милиард лева в промяната на бюджета надолу. Аз също не бих се изненадал, ако двата бюджета бъдат внесени заедно. Между другото, това се е случвало назад годините. Нали? Белите ни коси, някакъв опит все пак има. Нали? Назад във времето. Имали сме години, в които дори бюджета не е бил приеман и са харчени една 12 от бюджета за следващата година. Така че срещали сме и, може би, не по-малко тежки ситуации. Моля ви, в края на нашия разговор, нека влезем в две хипотези. Как ще реагирате, ако действително се стигне до решение за замразяване на минималната работна заплата от 1 януари на 610 лева? И как бизнесът ще реагира? Знаете, че влизаме в година на избори. Не знаем дали те ще бъдат предсрочни или ще бъдат редовни. Ако се стигне до увеличаването, така както е обещано от това правителство в началото на мандата, какво ще се случи пък с бизнеса? Господин Костов, първо към вас. Няма да подкрепим, ако това се случи. Няма да го подкрепим в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Ние твърдим, че има и социален аспект. Минималната заплата, нейният нетен размер трябва да отговаря и на издръжката на живота. Знаете, че правим такива изследвания. Издръжката на живота е все още над минималната заплата. Това нещо трябва да се гарантира съвместно и от бизнеса, и от правителството, така че нашата позиция е ясна, няма да отстъпим. Протести? Освен това, имаме и конгресни документи, където пише, че ние гоним 2022 година 800 лева минимална работна протести? Заплата. При достатъчна активност от нашите членове винаги. Господин Бранков, какво ще се случи с бизнеса, ако в крайна сметка правителството изпълни ангажимента си от 650 лева? Какво ще се случи с цялостния контекст, ако мога така сложно да се израза? Тъй като увеличаването на безработицата води до нови вълни на емиграция извън страната, до нова загуба на квалифицирана работна сила, така че всички решения трябва добре да се обмислят с числа, а не просто като пиар намерение. Вярвате ли, че ще се слушат във вас с оглед на това, че сме в... След малко влизаме в предизборна ситуация. Министър Сачева вчера каза, че предвиждат ръст. Това нещо е само, може би, в дебата с бизнеса. Да, значи предвиждаме ръст на бюджетни заплати в неформирана бюджетна държавната администрация, дублиращи се държавни структури, хора, които работят един човек по месец в една година, а им се плаща пълногодишна заплата. Имаме страшно много неща, изоставени във времето, един пълен, огромен списък с нерешени проблеми. И така, опасенията ми са, че кризата изостри показа много явно тези проблеми. Добре, много ви благодаря. Какво ще се случи? Ние, разбира се, ще следим.